Здравейте! Дадена ни е задачка, в която трябва да изпринтираме данните от всеки нод в свързания списък, обаче в обратен ред. Тази задачка има доста интересно решение, в което ще използваме рекурсия. А рекурсията какво е? Рекурсията е техника в програмирането, при която функция извиква сама себе си, за да реши проблем, като го разделя на по-малки идентични подзадачки, докато достигне базов случай, при което рекурсията спира и решенията на подзадачките се комбинират, за да се реши оригиналния проблем. Добре, нека продължим с решаването на самата задачка. Както казахме, трябва да имаме базов случай. И в този базов случай, изглежда така. If linked list е равно на null, тогава трябва да ретърнеме. Така, и казахме, че функцията трябва да се извиква сама себе си, което пък изглежда така. Reverse print, и тук трябва да извикаме функцията с linked list .next. И разбира се, трябва да принтираме данните. Log list.data. Нека да провериме тест кейсовете дали ще минат. И така, да, ето ги, светят зелено. Нека да видим тест кейсовете. Тест кейсовете, когато събмитнеме кода. Да, чудесно, и те минават. Ами добре, нека се видим в следващата задачка.